кръстни връзки, менискус, всичко. Дроп. Четох една статия за януари 2020 година. Тежко ли беше? Връщам се от национален отбор пак и отивам директно в Букурещ между двата полусезона. Треньора там ни беше, те са луди на тема хандбал и ни дава футбол за загрявка. И аз няма го забравя това нещо. Топката е в мене, тръгвам да минавам под мрежата, правя по-голям разкрач, минавам мрежата, напад съм и коляното ми направи хоп-хоп. Никаква болка. Абсолютно никаква болка. Първият човек, на който звъннах, беше Кабай, Теодор Тодоров. Защото той е енциклопедия за контузии. Всъщност втория. Първия беше Влади Станков и му казах: към брат, да знаеш, че направих някаква тъпотия, не знам това, ще разбера по-нататъка, но викам, чакай да чуя Кабай. Звъна му на видео в разговор. Викам, Кабай, че направих нещо, обясних му ситуацията, показвам му крака, а той съвсем леко подпухнал. Вика, Мартина, ти си здрав като бик. Вика, няма шанс да си направил нещо. Викам, сигурен съм, че съм скъсал. Той вика, физически си много добре, боли ли те? Викам, не ме боли. Вика, значи няма нищо. Викам, добре. Наду се крака и трябваше да сваля оттока, за да мога да отида на ядрено-магнитен резонанс. Отивам на ядрено-магнитния с надежда, даже там се закарах до там. Ти си карал с този крак? Да, и си викам, може и да съм си въобразил. Отивам там, човека, който ми правеше снимката, той вика, ти с какво се занимаваш? Викам, спортист съм. Той вика, ще ти се наложи да ти изчака националния отбор, защото нямаш нищо здраво в коляно.